Драго е да се осведоши у мене към бройбе. Тел бих да поздравим професора, директора и ученика. А и Мичо Домара отицина на штампача текста. Гледате школарията Едмонтска школа, по назиму Удея жената. Ученици са самостално писали текст и вежбани. Сва и мерето измешено. Ради защите глумата, избегавани, кажнявани и истих. Текстописни су. Душан Васов. Ура Димитриевич. Никола Чирич. И Пера Ритич. Дозволен е да ора преста да буде приказана само една. Ви данас гледате школария до Екимовска школа. Първи и последни път. Зато молим да угасите ваше мобилно телефони и предпочитите служивани. Какво ще ти желаме да поздравим и едно последно дело към изпублика? Хвала! Добър вечер, другари! Сам чакам у гитаристата да ми излезне. Чакам у гитаристата. Може да ползвам от интереса, а? Cause she's a pretty one right out to the floor.
praktično nemoguće. Po sva... Pametan piše budala je napisao. Postoje slučajevi svjetske prakse, ali i kod nas, gdje ljudi za koje neki smatraju da posjeduju nadprirodne moći, mogu da budu ključ rješavanja misterioznih zločina. Bravo. Ovo su... Trebao sam da budem ozbiljeno, nije ispalo to od treba. Ovo su priče o njima. Uživajte. Marko, vidiš li me budem ozbiljeno? Ja sam ti kartoni bakar donela. A to nije dovoljno. Ako ćela vam geka doma, onda širom to će kartom da kama nema na djeti još ćela. Da će ukradne mi čuš dužinu tebe, da te ne račim to na moži. Ja. Pa hoću, bakar se pune. O, pa zvoni mi iPhone, a čekaj, mora se javim. Alo, o, brat Pitbo, gdje si, pa šta radiš? Boj malo. Kvo si? A, ajde, objasni mi što ti još jedno dete treba. Kude si ti, ajde, reči mi. U kvu pkljšticu. Jeste, doma smo se, ja redo da i čekam. Ajde. Sad ću doje, brat mi, bre, dam Pitbo. Ja nisam nikak kako tebe. Najpili bi još kada sam tog vidjela. Aha. Još kada smo bili u zatvor zajedno. Blokajka naša dojem. Zora će znači dojem. Čekamo, skuri se, spremi se, ajde. Čega me. Ooo, bratić moj! Gde si me? Ooo, ti brate. Kako si? Super si, odlično. Čekaj se momčki, jedno se pozdravim. Ajde. Gde si me, ti ovo! Čekaj, čekaj. Ali prošao si nešto ti od evo toga ne mogu. Ti kaj je namjerno? Bate, stolička si sedneš, a? Daj, čekaj. A kvo si povelo vas tebe, be? Pa mene. Sedi, be, da. Mari me najdoga istrojeno kako se zaplita po putištata, be. Lele, vodi ga po Beograd na psihijatrije, rabote. Mani, mani. Le, pa kvo ima vratim po Beograd, a? Ima po... Kvo ima? Ajde, se pričamo posle. Aj. Nego... Pušta ga da se igra s neko buržujsko dete, beogradsko. I sad, ono, izvodilo igračke, znajete li to, pirati se igraju. Kaže, mentalno to pita ovoga. Šta ćemo da uradimo ako slučajno pronađemo skriveno blago? I znaš li ko mu uvijek kaže bom? Pitaj. Ko ste rekli u bezniđe? A be, pa ne znam, ja mu rekao ne znam ja za tebe, ali ja će ga izadem. Mnogo, mnogo, volim. Ja, ove, dete. I to sam usvojila. Ništa. Rajka, donesi od prepekat. Pijemo nešto. Pijemo me pa nego. Sve su ma za. Napijan, duroku, dete maca ti te kvog debila naša. Mamo, ne, te kam mi sleda! Teta Dušice, znam da sam upravo. Ne! Da, me ta žena sad nije rodila, ja ovdje ne bih pare donosi u ovu kuću, što znači da bi ti u izvor pred zadugu još pila pivo. Ostavi! Varto, izvini što ti preređujem ovakve. Sedi to. Ajde, ajde. Navika se. Hvađi put kad dojem kod tebe, Kaos. Daj mi novi, daj. Gdje ti rekao da odlepim to ovim mjesto sam uspilo, ajde, će ti biti. Auto, alo sam. Čekaj, mi pokažu. Oho, kaže, ugledni profesor ekonomske škole iz Pirota drži besplatne, daje besplatne časove skijenja na Koponiku. Rekao be da si čutiš me tamo. Ajde be, dosta se smanjite me vide, kao malačka da trate. Če se obrijam loši posle po. Evo što malička. Če je malička? Vato, izvini, znači. Ja sam čuo za toga čoveka, ali on si tekavo, djevojču. A što beše pa im dal će dat tamo? Dušica! Beše mi hem, njemu dila mnogo. Ajde be, gdje ćeš mi to ove? Igraj se be tamo malo. Kude im obiđete? Majo, ti je mnogo obosa, nego ne sikirite se, ja ću i branje. Bato, samo nemoj s pištolj. Ne, još daj to. Ja moram ispričam nešto pre nego da si otidem, imam novo ravno, to snimanje nekog. Slušajte me sad pažljivo svi. Mnogo ste žedni.
Шетате се кроз пустини. Подавам се вие, дехидрирали сте. Одите три дена коза Майами. И видите, бунар! Бунар с вод? С вод. Ага. И приятел нака радостни до бунарат. Заведете се. И запевате некво песно от радост. Замислите си по песни. Замислите, замислим. И прилази вам цънят сотизал нака. Бойте певали! Учи слов Богу! Девоячки сам! Пева циганка! Знаеш ли какво замязаме? Мора си иде. Ога, че ми оставим това. Не мога да водим какво ги строим. Нега! Погледай! Айде, сънце, дочи си, дочи си, ма! Какво бе да зовем? Мурат! Мустафа! Мустафа, бе! Сапе! Чекай, бе! Леле! Ще го тепам. Зовите га Троя. Троя, а? Айде, Мустафа! Троя! Троя, бе! Дим! Яша! Ти си брат, аз брат! Може, а? Радо ще ти, женото! Кво рече, бе? Женото ти каше, ако воле една! Жено ми още да не дураш! Чакава! Куде е, куде е жутенце, душмани? Боже, куде е сада, че тражим? Оте, любе, бе! Куде е? Горе бе височане! Може го! Къде я жутражи? Къде же отнес? Шо, знаеш ли какво? Оба и собствено да не си вярвам в мене, това... Да, да че... Да, да ти постой! Ес, као ладка си на слабо подручива най-та приталка, кой е готита с свети му. Ти замързяваш. А не е доста видно. Женути, че си неш, а може да неш загърното место. Там, где се ватра пали камерно по камен, где се люди множе просто гдево, и те улице носе имена цвеча. А си не посади по-друго на небо, где си никога не да мога да забравиш. Срещно, любене! Любче! Любче, коя ти обрати запала? Боби ме! А? Боби! Видим, професорка из računovodstvo заспала! Заспала! Видим... Тега бе Богдан! Богдан е, ти ли си? То ли си чела вечиво изпод столи сто турирали ми се чини? Не, да не чини ми се шумови! Молим те! А то ли горе да погледам? Па горе, не мой поеку! А я па гледам по овай народ! Чех, видим некакъв слог. Подсетя ме на ния слог, куде я тетко имам. То ти е улица Йоргована. Чичо, най-моли там. Па знаеш какво? Ако ти е Бог послал поруку, може да има да проверим. Айде, какво, брат? Айде, зашли. Чидемо. Айде, видете. А чекай, куде е то, брат?
без слово. Тува бе негде беше. Е! Ту ми е то! А, умият го! Умият го! Прицени по той сел! Добър дан, свечен ран! Тия пиратски били само по двора ви. Ало бе! Ало бе! Пичи ли ми бе, тве работе? Я съм с Бог жену ми дошил това. Име си, а? Виж ли какво ти врати? Колко ти кошти ти е че ми? 200 динара. Аз отел, че сгубиш по 200 динара. Чекай бе! Дай ма бе! Сега ти давам и никак. Отце! Бе, баба те бе. Отце, звереш бе! Не, ти не. После ми върваш. Айде да, какво си двериш? Е, слава и во! Во, во, може. Иди лепо до Църно Траво, от тама ще све разясни. По Църно Траво. Ще ти да ни живем там. Проверим. Айде. Водите, айде. Дроме не бате си, че ли имат. Сима, че ли имат и айде. Айде, идемо се. Айде, бе! Не, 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 че ли имат. Айде, бе, мазме си. Ама че ли имат? Мани! Ало ме закасамо се вобудало! Ама че ли ще ни дава? I feel like
Видите ли бе тук човек управлян? Господ Кварица, Радица и Миялкос. Славя на Кварицу, който му господ на Комусиал. За най-голем глава. Конечно, брат ми, да нам твоята голема глава доли все добро, не? Брат ми, било е редно, него. Боче спимо. Сра! Конечно, да тия пекар държи му ручен. И участ на тия пекар, ми лочамо на чест. Тоша, покушал си, по-голем му си благодаря. Погледайте към кава, глава има ни осмирил. Това рада тура пада върху место капам на голову. Намамите ги е галячен при певанькото. Паче има ли ми гърлови? Абе, аз сузърта са женови, бе! Ами майто жена отражима, бе! Първата ми жена не ти ленчи на твоето пърси жена, но ни опът е по. Лопът и очи, бе, маймуне, ем, бе, давайте некое нещо. Тебе. Ала, бе, маймуне, не мога ти скупем езикът, бе. Лопът си горе на тега. О, не, бе, да се зирта за тогава, ще лай купор на кафе, бе. Ма, мани, мани, мани. Ово, бе, да ги изкочашо, очелот ще да бие. Рупо, че ти направим децата кенци на тигър. Ясно ли? Чекайте, бе, чекайте. Дайте ли бе, чий съм я? Кога бъде очисти бе ти? Ще ударим един дупле шамар от плащите сънуци и правноци с мигрено рада бе! Брат, помня го те! Слава ни ведам! Сачка, скъпо пари! Няма да бъде! Стани! Я съм да бих си извозвам да бъде! Навинки бе, навинки бе! Сам бе не познавате! Мича църка бе! Мича църка! Църка! Па порасал си бе! Па я ти ли си бе? Бле! Мани, мани, мине с мамам види, дайте си уведи опът. Абе, абе, чеше! Банка, пара! Айде, не ми усели! Девочи ли се капте? Само едно. Чил ли чил за господ? Ама кога га фана, жену ми, кой че найде? Следи, че да бъде по едно. Айде, спил. Айде, бе, бържа, бе! Още ядка да добиеш, кой? Не! Замерено! Какво най-маруче да сипе, айде! Та вижда се с Бог жена му разтресал, нека си сипе тръчно дете. Ей, какво се случи? Ей! Ей, уръвай си! Айде за малуто! За малуто! Айде за мене! Това е седен крак! Ей, Юри, я задни път те куре чил, като съм бил. И аз съм ритнал от веса. Малата работа! Йосиш! Люди, еш по едно. Айде, айде, не му започва! Имай га, Гаволя! Гаволя! Гошо! Ово е за тебе! За тебе, брат! Чаяре! Ай, съм пиан, бе! Чаяре, че ти музико, брат! Музико! Очите ме да не пеле на музико! О, може да не! Ай, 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 ай! Уф! Една ли е мука? Я не мога уж. Ами... По тебе, брат, я просто ще... Свечено отварамо такмичение Златни гъртлян. За вас и чрез по едно момче Адил и с жигодите оркестър и едва скърпени. Аплауз за Адила! Не буду, не буду, не буду без тебя. Дочь, я ты чекам, женщина, ты да не ма. Самути, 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 синта. Кою водим, любови е тия. Вот это забрали с первого дня. И само приходи, бе! Иванчи! Донес нещо за пиене. Нищо не изпимо. Моля, ще видим, че аз съм малко. Какво бе да платим? Ей, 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 ей,
Така е то било, така. Слушай, гледай, гледай, тако е. Ще вам покажа вода. Не, моля! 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 Моля!
Ja, bro, ja sam pa baš volao s temu šćembala, ne znam što. Ne može, ne, za ovo mesto. Ajde, ej! Dobro. Mogu bi jako se... Nastavljamo takmičenje! Sada će nešto da vam otpeva Aleksis Sančez! Uživajte! Kaj si izgleda, ne si ni kupao? Oču, a bazenat ne je gotov. Šta vi mislite? Kada će bude gotov? Pa ja ću ti kažem, ne znam ti šta očekuješ sad od Bučka, ali neće biti nikad. Onda ti kažem, ženutu ću se najveš u šalje, ne budi nice. Ne, pa ne moj ću! Dedo, ne moj ću! Yeah.
тече музика. А! Люди, ово ярец! Не, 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 не. Та е предвидела да се вучко бъде на вас. Предвидела е да се вучко бъде на вас. На прешколарията. И да се отнепа да не опишете много. И предвидела е да се вада с проше руку на снимание. И да сте най-вече кали и да се наборите до поиск. Тека ли? Тека! Хайде са. Селам алейкум, бабо! Алейкум села, момци! Ама па баба! Бабо, Наста си е постал последен стари крупченски дунджерин. Отскоро е покоян. Йоки не знам. Па ме джиякан съм я го словам. А што ти е кугал тако на джия глава, да пипи? А! Обузе, че тебе е ли ти не спокой? Jer ti si dete iz bogate porodice. Koju prati prokletstvo! Lažeš, bo stavim u kontejner na šali, meni mi je fino. Vidim koliko ti je fino. Zna ti je mnogo fino. Nego, babo, znaš, bo, već kad smo došli, rekla te pita, ti samo li želiš ovamo, kako? Pa sama, nego znaš šta? Ponekad srati moja sestra Pesa. Sestra? Seka Pesa! Sekica! A, pa čekaj, će spremni sada se vidimo, poznajmo neki novi kontakt, ovo, ono. Ovo, ono, malo drugi put. Što? Pa malo ste poranili. Pa, što je? Ona dolazi samo posle ponoći. Pa tak meni treba. Neka noćna ptica, a? Ko si je? Nego gde... Opiši ću jednu reč. Može ću opiši jednu reč. Samo je zaključ. No, imam vam pravo da pokažem. A, imate se. Prvo da pokažem. Seksi. Zavodnica. Lepotija. Ja ne znam. A nije to prava reč? Pa koja je prava reč? Veliko hvala je. Ona je... mrtva. Kurva! Kako? Ali možda u tvere ste bili nikad mrtvi niste bili. Ja samo mrtav pijan. Možeš da vidiš ima li žena mi Rajka u tova, samo da je ona ne mrtva. Babo, ej, a pare za after party će budu. Svoj svoju predstavu, če se bere za after. To! To! Isplatilo se. Gle, popo narosti. Za ženu ti li? Za ženu. Če pogledaj malo da si platiš? Ma kako da si plaćam, be? Ajde, nema džave, ni kod babe, o babo nema. Nemoj reći maješ, imaš ti rabotu. Znaš im kako to ide? Kako ide? Prvo, platiš, pa onda platiš. Efe. Bako će klati, onda i će platit. Izvolite i sada mi pogledaš. Ostarajmo. I ja nožem. Ajde. Brzinče. Zdravo, kurite si nožem. Dej. Dej, da vidim. Ajde. Pa šta je to? Neće. Ne, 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 neće da radi. Kako neće? Pa kuglat radi na takav princip. Na takav princip? Bratni, koliko pare, toliko muzika. Moje, ja sverim za pivo i za cigare, pa se ne budim nešto. A, dola li je smart kugla? Nemoj da me zibavate ić. Jel, davajte pare, ići me nemoj majke. Jel, imam si klijentelu ja. Čekaj, babo. Gdje ću? Vemo. Imate 10 trenutka.
Сад чекай 10 тренутка. Срамота не срамота, я пари няма. А жену ми мора да найдемо. Чекай, не тресим, слушай. Кад е жена от питанью, нема това срамота или не е срамота? Значи, мора жена? Значи, що тебе на турица? Задния парец, задния парец. А ви бе маймуни, бе видите пари, ома бре, да помагате на другана! Да ми не е тигровац! Дечко, тебе е твой брат, мой брат тебе дал новац. Я за ние пари ви давам. Айде, айде. Айде, айде. Пасно, он какво да нема глед хъри. Айде. Сви такви само пари ми нищо. Изволте. Сега очу да ми лепо погледаш, ли е жена ми. Още ти мен да се не изохлеш. Ясно. Я ти ясно. Двеста петдесет. Си мере за мало пиво. Ай. Keba
Ама не знам. Айде, помери се. Направи. Айде, айде, иди, иди, иди. Лами за шмуна. За шмуна. Не, не, не. Не, не, не. Како смо га направили алални гуска? Алални гуска! Така се каже. Чутите са, Сашо. Леле, хопка, гроза, не изблиза. Какъв е ово кактон? Какъв е ово пака нищо? Чете пака! Сега, добро точа! От пълмето на мой батлара! Шта си то урадил? Кой си ретардиран, бе? Ама я случайно! Кво случайно? Па не съм дел. Кво случайно? Не, не, Боже, нищо ми не си помогал със слабога, бе! Не мой по микрофони ти! Боже, обичаш, може се дремне от тебе. Какво сега да правим? Плохо потърчай. Това значи вас? Могли сме това и пред 5 години да направим? И кво са? Кво са? Имаш и ти минути. Я не, я съм от задължение, баща ми ще ме утепа, ако! Я съм за воец, мани ме, я съм истински. Па гле, колко народ! 650, има ли да спомниш? Помниш? Има ли кредит некои? Да извора с гарди ми, ал не? Я мора да окам, я, значи я. Значи ти, значи я. Ай, хора, чек. Ало! Потърчко! Е, е, ти ми требаш. Требаш ми да донесеш едно райко. Jeste, Rajko. Teraz u zagranicu smo. E, u Tefati. Čekaj! Sad sam tu Tefati. Što? Pa mi bi još 500 probe da imamo. Ti će kažeš zagranica, ne zagranica. Pa gdje živiš ti? Volim vam uzati, be! Uj, stoma! Volim, Borsko! Ko živi s Borsko? Po Trčko, čekaj, izvini, ne je zagranica, nego je zagranica. Čekaj, tvoje majke. Zagranica! Je, čekamo te mi, ajde. Ajde, ćao. Ko kaže? Sada ću dobro. Še dobro? Pa si pevo noci. Šma si pevo noci. Ajde! Ne, ne, po dobro se mi pogaziš. Imaš ime ti dozvolu za to? Te ti, Đurajka. Semka ti se zatrela, ja sam ti rekao, kjera je toliko 950. Ко не е Райка? Еси ти, бе? Райка, ако не решам, ако я съм под име. Беге, бе, че ти да ме не улъжи, бе? Мога я да се върти ми за друга? Лъла, бе, партия! Упа, ти се улътила! Volim партизана, crвене боје, volim партизана, crвене боје. Ле! Ле! Ле, партизан! Плакати! Журка! Плакати! Ба, журка, дечко! Много луна журка! Абе, змио бе, дали че пак кое бе Желко Васич убира? Така как бе, Велико Жасич бе куме бе, бака на журка бе куме! Но носиме сурфацо, сине, ветре и тара. Чеки бе! Дечко, вече си дошли, вече си почел да ме нервираш! Хочеш ли ти да кажеш де е моя жена, ако знаеш или нечеш, а? Па че се знам, дай 20 динджи. 20 динджи? Да. Само паре! 20 динджи, а сега лепо кажи, де е моя жена. Мама, куде е жена? Куде? Ало бе! Шо, и кво че заправиш? Кво са? Па кво са, че има на журку? Но, на журку, а? Па на журку. Журка бе, бакар бе, бате. Може жена ти там. Райка! Сърце, още да имаш много лек музика. Още да. Айде, айде, ще се очаквам. Нека не заболим от дебилата. Опа! Ниже, я съм не връщам. Радмило! Рамо, рамо, иде! Nisam rekao ništa loše. By the way, rekao sam lady. A, da opet ti. Da ću ti,
пари да се брои, че не пари. Треба да има 100 000 дингера. Кажеш ли динера? Я, бе, да чути ли си брой те пари? Ладно има 32 000 марка! Колко бре? 32 000 марка! Тарам ми лопедере, да ти си мене нашата кралица! Ел, че ти съм я! Такое! Пусти га! Лио! Такое, а ти? Та басарац дуже музе паре рече, че иде на лоптице, то води дупа. Па куде съм? Куд мазаме в пласту! Яо, свете му очите буду любить за те, кът га найдем. Що е това лепа боя? Люди! Роске бе! Има ли жена? Кое? Брат ми не се пали! Теги бе, майке ми! Веле? Моите бе. Е, докато смакува да ми кажеш. Чекай, стани. Тежи да стоя. Подигал съм тикет за вече раз, ако можеш да покажеш отбор. Може да спадна. За тикет малко късния да прорадим, а начува се ми има караоке лоден. Че ти пушти пича ми пробър. Айде може. Айде, ело. То е то. Абе, чилинчето! Чилинчето! Кога чилинчето? Райка бе! Дерижо Райка! Боли ума? Спална е, кой ще завърци? Абе, какво правиш бе това бе? Чудесно да ти върваме на сам. Па какво, куде съм бе? Трябваше да съм убела робля. Убела робля, но че като бела робля дома спрема. Хайде се ги вам причам, какво съм? Бега ми дедро! О! Sredavni čajnja ne bi strovio i više ga niko nikad nije našao. Bodem! Evo me, majmune! Bodem, kao što mu i samo ime kaže, je bolo svoje mosto tuđe posla, pa je skočao na vijenu što je trebalo. Basarac! Basarac je poslao ove predstave i nastavio istim životom. I zato vas volim kad izlazite iz sale, provjerite svoje čepovi, svoje stavljive, grave, sve kupne. Ljube! I Rajka.
je sa Rajkom živo srećno do kraja života. Rajka je rodila puno male dece koja dosta podsjeća na naše glavne junake. Roska. Roska je dobila svoju kupu nazad i predvidjela da će danas veće možda biti na izvozu nego na ulozu. Potrčko. Ja. Potrčko je nastavio sa svojim radom i ovom prilikom ga pozdravljamo. Pa i hoćemo da mu kažemo da donese neki dinar za after party. Neka svrati. Od Tysona. Tysona. Od Tysona su životne okolnosti bile jače. Znate, 18-aka rukavica nije mogla da trenira, pa je izgubio meč za titulu. Duboko razočaran time, ostavio je boks i otišao da bude profesor. Nadamo se da nije tu. Cvjetan. Cvjetan je i dalje radikarski robovlasnik sa svoja dva sina. Ima duboki koren u podzemlju i zato ne sme više ništa da pričamo o njemu. Bolje. A decada su krenula u prvi razred. I još traže poslu. Eks, Bradica i Bijalkos. Se još uvek bače po kafarama i slane Petra u pobedu na Golosijanu. Mada je Petar imao neku ponovu da radi kao prirodni zemlji satelit, ali je to odbio. Ipak je slavno bilo bolje nema. I još samo da kažemo da se dođerimo u san o zatvorenom bazenu ostvaruje. Načuli smo da je prodni rad zatvorenog bazena zakazan za naredni mjesec. Pa zato molim vas sve odmijem se obrat. A najden, njega odmijem da najdem.